Да свържеш два кабела звучи просто, нали? Обаче, точно тук се крие огромната разлика между аматьорската и професионалната работа. Сега ще се потопим точно в това – в механиката и физическото опроводяване, което не е просто задача, а истински занаят. Занаят, от който зависи безопасността и надежността на абсолютно всяка система. Ето погледнете. От едната страна – хаос, познатата на всички ни кутия с спагети. От другата – ред, логика, дори красота. Как се постига тази разлика? Не е магия, а наука. Науката за малките неща, за онези фундаментални механични детайли, които превръщат едно обикновено свързване в нещо наистина стабилно и надежно. И така, откъде започва всичко? Не от самото свързване, а много преди това. Пътешествието към перфектната връзка стартира с, може би, най-важната стъпка – правилната подготовка на самия кабел. Ако тук нещо се обърка, всичко нататък е компрометирано. И тук правилата са, железни, абсолютно безкомпромисни. Първо, работи се само с автоматични клещи за заголване. Защо? Защото те гарантират, че няма да нараним мета. И второто правило, което е брутално, ако се среже дори една жичка от снопа, всичко отива в коша. Започва се от начало. Нулев толеранс. Звучи прекалено, нали? Не е, защото всяка срязана жичка означава по-малко сечение, по-голямо съпротивление, а това означава топлина. Гореща точка. Потенциален пожар. Ето защо сме толкова стритни. Добре, кабелът е заголен перфектно. Какво следва? Взимаме накрайника, така наречената гилза. Напъхваме кабела вътре и тук има два ключови момента. Първо, медните жички трябва да стигнат до самия край на металната тръбичка. Второ, пластмасовата яка на накрайника трябва да легне плътно върху изолацията на кабела. Чак когато сме сигурни в това, идва ред на кримпването. Това е момента на истината, в който създаваме наистина яка връзка – и механична, и електрическа. А как да сме сигурни, че сме избрали правилния накрайник за нашето сечение кабел? Индустрията е помислила и за това. Виждате ли тези цветове? Бяло, синьо, жълто. Това не е просто за красота. Това е стандарт. DIN стандарт, за да бъдем точни. Всеки цвят отговаря на точно определено сечение. Така само с един поглед всеки може да види дали е използван правилния накрайник. Гениално, нали? Без чудене, без догадки. Стигаме до един много як термин «студена заварка». Звучи като нещо от научната фантастика, но всъщност описва перфектно какво се случва. Когато кримповаме с правилния инструмент, той не просто смачква накрайника. Не, той го оформя в квадрат или шестоъгълник и компресира медните жички и метала на гилзата в едно цяло, в плътен хомогенен блок. Всички въздушни джобчета изчезват. А без въздух няма окисление. Получаваме връзка, която е все едно цяло парче метал. Ето това е студена заварка. А сега едно от златните правила. Запомнете го добре. Правилото за нулевата мед. Какво означава това? Означава, че след като сме свързали нашия кримпнат кабел в клемата, между корпуса на апарата и пластмасовата якичка не трябва да се вижда гола мед. Абсолютно никаква. Защо е толкова важно? Защото тази малка ивица гола мед е като магнит за проблеми. Една паднала метална стружка, едно докосване с отвертка и ето ти късосъединение. Затова нулева видима мед. Нулев риск. Добре, имаме перфектно подготвен кабел. Време е за финалната стъпка – свързването му в клемата. Тук вече напускаме територията на усета и навлизаме в чистата физика. Време е за инженерна точност. Забрави за стягането на усет. Просто го забрави. Това е остарял аматьорски подход. В професионалния свят, където безопасността е всичко, няма място за «мисля, че е достатъчно стегнато». Всяка една връзка може и ще бъде проверена с инструмент. Така че прецизността тук не е препоръка, тя е абсолютно задължителна. И тук имаме две страни на една и съща монета и двете са еднакво лоши. Ако не затегнеш достатъчно, връзката остава хлабава. Това води до високо съпротивление, генериране на топлина, ступена изолация и предпоставка за пожар. Добре, ще каже някой, ще го стегна здраво. Да, но ако прекалиш, ако пренатегнеш, нещата стават също толкова зле. Деформираш клемата, късаш резбата, на практика унищожаваш скъпия компонент. Връзката изглежда стегната, но всъщност е счупена. И как тогава намираме златната среда? Ето го и решението. Нарича се динамометрична отвертка.
Това е инструментът, който премахва всякакви догадки от уравнението. Вижте, всеки качествен апарат има гравирана на корпуса си една магическа стойност. Точният въртящ момент в нютън-метри, с който трябва да се затегне. Нашата работа не е да гадаем. Нашата работа е да прочетем числото и да използваме правилния инструмент. А работата с нея е супер удовлетворяваща. Настройваш отвертката на нужната стойност. Да речем 2.5 нютон-метра. Затягаш и в точния момент се чува едно отчетливо штрак. Това е. Готово. Но има още нещо. Финалната задължителна проверка на ръка. Нарича се тест с дърпане. Хващаш кабела здраво и го дърпаш. Смело. Ако не помръдне и на милиметър, значи всичко е перфектно. Добре, досега гледахме под микроскоп една единствена връзка. Сега е време да дръпнем камерата назад и да погледнем голямата картина. Как тези перфектни връзки се организират в едно цяло подредено табло. Време е да опитомим хаоса. Когато погледнем професионално направено табло, веднага се набива на очи нещо. Всички кабели вървят или строго вертикално, или строго хоризонтално. Завоите са само по 90 градуса. Това не е просто защото изглежда красиво. Има много дълбока практическа причина. Представете си, че трябва да проследите един кабел от стотици. Когато всичко е подредено така, задачата е в пъти по-лесна и бърза. Редът тук не е естетика, а чиста функционалност. А ето това е грешка, която може да доведе до много мистериозни проблеми. В едно табло имаме два типа жители. От едната страна са силовите кабели, те викат силно, създават мощни електромагнитни полета. От другата страна са контролните и комуникационни кабели. Те шепнат, носят много слаби и чувствителни сигнали. И какво се случва, ако сложим тези, които викат, точно до тези, които шепнат? Ами, шепотът просто не се чува. Викането на силовите кабели индуцира шум, призрачни сигнали в контролните. В резултат PLC-то, мозъкът на системата, започва да получава пълни глупости. Затова правилото е абсолютно желязно. Сегрегация, физическо разделяне. Силовите кабели в едни канали, контролните в съвсем други. И като говорим за канали, има още едно важно правило. Никога не ги тъпчем догоре. Златното правило е запълване до максимум 70%. Тези оставащи 30% не са загубено място. Те са абсолютно критични. Това е пространството, в което въздухът може да циркулира и да охлажда кабелите, особено силовите. Без това охлаждане, те започват да греят и се връщаме на риска от пожар. Добре, таблото вътре е подредено, но кабелите трябва някак да влязат и да излязат от металната кутия. И този момент, тази точка на преход е изключително важна. Тя е слабото място и откъм механика, и откъм защита от външната среда. И тук на сцената излиза един малък, но изключително важен герой – кабелният щуцер. Той има две супер важни задачи. Първата е да оплътни, да запечата дупката, така че вътре да не влизат прах и вода. Това е така наречената IP защита. Втората му задача е да захапе здраво кабела. Така, ако някой случайно го дръпне отвън, силата се поема от щуцера, а не от крехките връзки вътре. Гениално! Монтажът му е съвсем лесен. Основното тяло с уплътнението се слага отвън, отвътре се завива контрагайката, прикарваме кабела и накрая затягаме външната куполна гайка. Докато я стягаме, тя компресира едно вътрешно гумено уплътнение, което се свива и обхваща кабела като в менгеме. Така получаваме перфектна херметизация и механична здравина. И така, всичко е свързано перфектно, подредено, защитено. Свърши ли работата? Почти. Остава финалният щрих. Този, който прави таблото не просто работещо, а интелигентно и лесно за поддръжка. Време е да научим кабелите да говорят. Време за етикетиране. Тук има два подхода. Добрият подход е стандартното етикетиране. Слагаме на кабела номер, например W12, и той е еднакъв в двата му края. Но има и отличен подход – златният стандарт, кръстосано етикетиране. Представете си, на единия край на кабела етикетът ти казва «Аз отивам към контактор К2 клема 13», а на другия край етикетът е «Аз идвам от клема X1 номер 5». Това е като GPS за кабели. Когато търсиш повреда, това пести часове. И накрая, още две малки, но важни правила. Първо, каквото и да пише на етикетите, то трябва да отговаря едно към едно на електрическата схема. Схемата е законът.
Второ, много хитро. Етикетите за самите апарати се лепят на монтажната плоча на таблото, не върху самия апарат. Защо? Защото апаратите горят, сменят се, но ако етикетът е на панела, той остава там завинаги. В крайна сметка, едно добре направено табло е много повече от сбор от кабели. То разказва история. Всяка перфектна връзка, всеки подреден кабел, всеки ясен етикет говорят. Говорят за прецизност, за мисъл за бъдещето, за отговорност, говорят за професионализъм. И така, въпросът, който остава е: каква история ще разкаже нашата работа?